Часът е точно 6. Момичетата спят и нищо не подозират. От днес обаче започва физическата им подготовка. Затова ние с Петко сме на точното място. И започваме ред по ред да ги приканваме да станат веднага. Девойки, ние с Петко сме ви дошли на гости. Майко, мило. Без майка ти. Само ние с Петко сме тук. Той понеже не казва кукуриго, затова вие трябва да подходякате. Много се оплаших, разтреперих се. Можах да асимилирам какво всъщност се случва. Добро утро! 8 минути пред хотела. По спортен екип. Колко часа? Не отговарям за часа, отговарям за физическата ви подготовка. И тя започва след точно 8 минути. Изобщо не разбрах какво става и какво ни казва. Виж какво имаш на кревата. Не, няма да го бира ужасно, честно. Стига вече, престанете! Гадно ми е! Това с Петела беше брутално и никога няма да го забравя, наистина. Колко часа? Хайде, патенца, кокошки! Бързо навънка! 10 минутки. Знаете ли какво 10 минутки? Ето толкова. Опа, къде съм? 10. Искам да се надявам да не боли всеки ден така. Обаче минутите ви вече са 8. Добре. Не знам дали знаете. Засичам. Как ще ставаме? Щях да получа инфаркт или инсулт. Това нали знаете какво значи? Какво значи това? В първи момент абсолютно не разбираш какво се случва. Добро утро! 10 минути имате. Движение! Мале... как не се виждах? Мрази да ми влизат в личното пространство, това беше много. Ставаме, много бързичко ставаме. Беше малко стряскащо. Закъснелите ще бъдат наказани. Мобилитирах се, оправихме се и бяхме готови. Няма да се взявате. Това не е истина. Толкова рано съм ставала, сигурно с години. Патенца! Котенца! Айде, моите момичета, да вземете да станете, тъй както си лежите и да ми се явите след 10 минути пред хотела. Наистина беше много, много стресиращо. Давай! А, не! Не! Не, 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 не! Айде, дай! Аз това събуждане изобщо нещо не разбрах. Очаквах го, между другото. С моята съквартиранка се бяхме заключили и Василена не успя да влезе и да ни изненада по някакъв начин. Добро утро. 10 минути имате. Сериозно ли? Докато осъзная какво става и вече трябваше да сме облечени. 10 минути са нищо. Кой се оправя за 10 минути? Дори нямах време да си взема душ. Трябваше да си мия зъбите и да си оправям косата едновременно. Добро утро! За тези, които не ме познават, аз съм Василена Матакева и отговарям за физическата ви подготовка и общата ви култура на тема спорт. От сега искам да ви кажа, че когато ви дам 10 минути, това означава колко? 9:30. Има ли разбрали? Да. А не разбрали? Не. Чувствам се като войник в армията. Мислех си, че жените не ходят там, но явно този тренировачен лагер ще бъде нещо като казарма. Леви десни към автобуса, защото ви предстои първия час по екстремна, забележете, екстремна физическа подготовка. Според мен Василена е заложила днешния ден да е много гаден от началото, от събуждането още и мисля, че ще ни разкаже играта днес. Бързо! Имайки предвид колко гадно и долно бяхме събудени, мисля, че днес ще е доста тежко. Казвам се Илия Спасов. Биш ММА боец съм и имам 0 загуби в кариерата си.
момента работя като персонален инструктор и разработих уникална тренировка, която се провежда на открито в планината. Тренировката ми съчетава елементи на футбол, ММА, ръгби и много други видове спортове. Мога да ви уверя, че е предизвикателство за всеки спортист. Спортът и физическата подготовка са основни за мен. Не понасям отпуснати и мързеливи хора. Това, което ще направя днес с кандидатките за Мис национален отбор, е тренировка, която ще ги държи на напрежение дни наред. Здравейте, момичета! Здравейте! Казвам се Илия. Днес ще бъда вашия кошмар. Започваме с лека загрявка. Старт! Давай, дай, насам! Дай, насам! Дай! Встрани! Айде, пак натам! Дай! Дай, дай! Встрани тук! Встрани, встрани! Дай, дай! Бързо с краката! Давай, давай, давай! Дай, тук зигзаг! Дай! Дай, бързо, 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 бързо! Скачаме на гумата! Скачаме! Пак скачаме! Бавно си! Отдолу! Отгоре! Добре! Давай! Бавно, момиче! Обръщаме се, скачаме пак. Скачай, можеш! Скачай! Де ще ли ти упор? Бавна си, много си бавна! Дай ме бавна. Едно конче, будното десни си упор. Бавна си, бавна ми така правиш. Дай пак. Тук. Обръщам ми гумата. Там скачи отгоре. Виж как скача. Успири се, бъща. Скачай. Давай. Смея. Аз мога да се обърна и да тичам. Айде, смея. Аз мога ли? Пак скача. Пак. Много! Давайте! Не сме на курорт! Какви искате да ставате, момичета? Тръгваме пак! Беше доста изморително. Аз наистина доста се изморих. Накрая ми стопи лагерите и бях на предела на силите си. Най-трудното ми беше прекаленото повтаряне. Всеки следващ път беше все по-изморителен и по-изморителен и накрая вече се влачах по земята. Загрявката свърши, а заедно с нея свършиха и силите на повечето момичета. Сега обаче им предстои първото изпитание, след което ще определим кои две от тях ще отидат в резервите. Когато разбрах, че Илия ще определи днеска резервите, пак малко се оплаших, защото винаги си мисля, че мога да съм аз. Когато разбрах, че днес ще се разберат номинациите за първите две резерви, си помислих, че това няма как да бъда аз, защото все пак се чувствах в свои води. Как те, момичета? Супер! Сега Илия разделя момичетата на два отбора – с капитани Ваня и Радостина. А самото изпитание ще включва 9 изцеждащи двубоя. Избирам и вас двете, защото най-добре се справихте на загрявката. Честито! Изпитание номер 1. Това е огромна гума от трактор, върху която трябва да скачате една срещу друга. Ще спечели момичето, което издържи по-дълго. Изпитание номер 2. Подскоци. Момичета трябва да подскачете, която се откаже, отпада. Изглежда лесно, но отвратително трудно. Ще подскачете, докато не припаднете. Изпитание номер 3. Въже анаконда. Момичета, целта на задачата е да удрате въжето в земята, докато издържите. Изпитание номер 4. Bulgarian back, първа част. Момичета, имате 30 секунди. Трябва да въртите тежестта около главата си, която направи повече кругово печели. Изпитание номер 5. Bulgarian back, 2. Момичета, задачата е хващате чантата, изправяме ръцете, която задържи най-дълго време чантата. Тя печели. Изпитание номер 6. Казва се кула. Трябва да се качите по стълбите до върха на кулата, да вземете предмета, който съм го оставил, да се върнете по стълбите и да го хвърлите пред мен. Тази, която го направи по-бързо, печели. Изпитание номер 7. Казва се шахта и е брутално трудно. Момичета, целта на задачата е да минете през шахтата за най-кратко време. Изпитание номер 8. Лост. Две от вас се увисват на лоста и която издържи по-дълго, тя печели. Изпитание номер 9. Лице в опора с пляскане.
Която издържи повече, тя печели. Имате 2 минути да изберете по едно момиче за всяко изпитание. Нека да започнем сега. Искам от тебе на гумата. Задължително. Ти от коците, съгласна ли си? Ти си силна в ръцете. Ти трябва да си на лоста. Идеята е само да се държиш. Грам не мога да се държиш. Чупени си ръцете. Аз съм силно в ръцете, но добре, ръцете не съм и сила. Смисъл, ако трябва да тичам, няма да мога. Добре, служител не е на турбата да я държи. Една минута става комична. Добре, ти е на въжетата. Ти си шахтата, а ти ще можеш да държиш турбите. Както кажеш, Ваня избра коя от нас с какво ще се състезава. Ние нямахме право на избор. Нямаше смисъл да претендирам за каквото и да било. Добре, ти ще виси, сега ще правя лицевите опори. Добре, добре да правя. Момичета, добре, трябва да сте готови вече. Готови ли сте? Готови ли сте? Айде! Като лидер на колектива оставих на тях самият избор да решат кой за кое изпитание ще бъде. Това беше моята стратегия и вярвам, че е печеливша. Какви сме ние? Айде! Ние с национален отбор! Да започваме тогава! Първи в битката влизат Теди за отбор 1 и Николена за отбор 2. А първото изпитание е със звучното име Тракториски. Която се забави 3 секунди, гори. Готови? Готови ли? Печели. Добре, изпитани. Добре, започваме. Сутка вас може да го издържа още. Бабче спрятам. Ние сме по-добрите. Ще видите. Кога ще видите? Това изобщо не беше честно. И вие го знаете просто с печели. В началото ми се видя, че имаше някаква злоба. Един човек трябва да знае кога губи, кога печели и да понася пораженията. Двата отбора се хванаха за гушите още след първия двубой. Сега обаче загубилите получават възможност за реванш. Следва втори сблъсък, в който една срещу друга излизат Лилия за отбор 1 и Никол за отбор 2. Това са кърдели, прескачаме ги. Ето така. Която спре за секунда или две, изгаря. Готови ли сме? И си само дишай. И си пани темпо. Старт! Правете така с два пиштова и затръгам нас. Изпитанието беше елементарно. Може би го загубих, защото момичето, с което се състезавах, беше по-силно в краката, отколкото аз. Отбор 1 вече е с 2 точки преднина пред отбор 2, който си стои на кота 0. Ще успеят ли да вземат поне една точка, ще разберем сега, когато една срещу друга излизат Ива и Денис. Момичета, изпитание въжета. Въжетата се правят ето така. Показвам. Навеждаме се леко и почвам. Която се откаже първа е загубилата. Заповядайте към въжета. Айде, Ива! Готови? Да, много по-добра си, си по-готина. Старт!
Това ще е последната! Отбор 2 отбелязва първата си точка и така резултатът е 2-1. Ще успеят ли да изравнят, ще разберем сега, когато една срещу друга ще се състезават двете момичета, за които фитнеса е втори дом. Инструкторката Симона и практикуващата Натали. Започваме състезание. Тази турба се нарича Bulgarian Bag. Задачата е за колко завъртене ще направите за 30 секунди. Готови? Старт! Това беше според мен най-тежкото изпитание, което бяха подготвили за днес и който и да нямаше да се представи по-добре от мен срещу това момиче. Смятам, че се справих добре. Състезанието не беше много честно, защото срещу мен все пак имах професионалистка от НСА. Благодарение на професионалистката от НСА резултатът вече е 3-1. Сега Мария от отбор 1 и Ива за отбор 2 отново нарамват чантите, но не за разходка из мола. Както сте така, в тази позиция, само изправяте ръцете и чантата се държи напред. Готови старт. Която подпре чантата, до корема. Ето го това е. Дъпни чантата напред. Виж колко е на нея. Давай, давай. Не трепери ме. Айде, ние сме, честно. Кои сме ние? Ние сме Сурали отбор! И така, отбор 1 дръпна убедително с 4-1. Следва изпитанието Кула, в което Рени и Софийка ще трябва да се изкачат по стъпалата, да вземат тежеста и да я свалят възможно най-бързо. Да видим коя от тях ще се окаже спяща красавица или в случая по-бавната красавица. Готова ли? Да. Старт! Рени!
секунди. 31 секунди, момичета. 31 секунди. Готова ли си? Да. Старт! Победителка. И така, резултатът е 4-2, а от следващото състезание зависи дали игрите ще приключат. За отбор 1 излиза Надя, за отбор 2 Наделина. Която мине по-бързо през шахтата, вземе конуса и се върне, печели точка. Готова ли си? Да. Обръщаме се. Дед сигнал, тръгваш. Готови? Старт! За Надя. Готова ли си? Да. Обръщаме се. Готови? Старт! Точка за отбор 2 и игрите продължават. Сега ще разберем кое момиче може да виси по-дълго, но не по кафанетата, а на лост. За отбор 1 излиза Стефани, за отбор 2 капитана Радостина. Всичко е в ръцете на Радостина, защото ако спечели Стефани, отбор 1 печели. Искате да станете? Мисъционален отбор! Старт! Изглеждаше сякаш отбор 2 няма големи шансове, но ето че резултатът е 4-4. От следващата игра зависи кой ще е победител. Една срещу друга излизат капитана на отбор 1 Ваня и Боряна. Да видим какво ще се случи. Значи, знаете ли, твой изобщо не ми трябва да я... Ще я смажа. Точно така! Сега, имам стратегия. Искам да я гледаш право в очите и да я разсейваш по този начин, защото всичко е на психическа основа. Да. Тя си мисля, че е много по-добра, обаче като я гледаш е така фейс ту фейс я разсейваш. А тя има много такъв поглед, човек. Предния. Къде е гълбоя?
готови? Старт! Пласкай. Не цело хора. Пласкай. Добре. Не чувам нищо! Браво, Мишка, давай! По-силно се пласкайте ръцете! Давай, хубава ли се на опора, ще има десетификация. Давайте! Давай! Давай! Не чуваме подкрепата на момичета! Да! Хубава лице на опора! Стоп! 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 Браво, справи се много добре! Супер! И вече от себе си се дава! Пробва да прегради! Айде! Чувството да загубиш е отвратително, гадно и в момента ми е много тъпо. Радвам се, че моят отбор победи. Очаквах го наистина. И се надявам за напред да се справят момичетата, както и аз, също толкова добре, както и сега. Не съжалявам, по-добрите са тези, които могат да губят, според мен. Честито на победителките. Браво! Загубили отбор трябва да избере две момичета, които автоматично ще отидат в резервите. Това не означава, че отпадате днес, а означава, че отивате в резервите. На победителките пожелавам ви довиждане. Успех! В бушчето. Чао, ще се видим пак. Чао, момичета. Успех, момичета. Заради загубата на целия отбор се почувствах адски виновна като лидер и ми стана много-много гадно в момента, в който казаха, че ще бъдат излъчен, че всъщност ние ще трябва да изберем кои ще бъдат двете момичета, които да останат в резерви и да бъдат застрашени от отпадане на финала. Аз мисля, че всички се справихме добре, обаче щом трябва да смисъл ти и ти. Съжалявам. Няма да. Заедно с целият отбор решихме кои всъщност да отпаднат. Това са Натали и Николо. Единствената причина, поради която те трябваше да влязат в резервите, е защото загубиха личните си състезания. Нека да дойдат при мен. Момичета, вие сте свободни, може да си тръгнете. Разплаках се, защото приемам загубата на моя отбор като лична загуба. Ако Натали и Никол отпаднат от състезанието, ще се чувствам малко или много виновна. В днешния ден, момичета, вие се представихте много зле. Опичате си акъла и занапред да дадете всичко от себе си, да влезнете пак в отбора. Гадно ми е от това, че съм резерва, да, но в следващите изпитания мисля, че мога да покажа това, което мога и да се заслужа място в конкурса. Това може би беше един малък провал, който може малко да повлиявам самочувствието ми, но в никакъв случай не ме е сломил, както повечето очакваха. Ще докажа както на целия свят, така и на себе си, че мястото ми не е в резервите, а при титулярките. Момичета, за мен е изключително удоволствие да ви кажа, че имам уникална изненада за вас. Днес при нас ще дойде Джулиан Недев, единствения българин, който играе в НФЛ лигата в Америка. Денис, my name is Julian, by the way. Nice to meet you. Could you turn around for me? Okay, you got a nice burger. Oh, shit, the leg later. Oh, yeah. Okay. You like sausage? Знам колко минаха, ама нито една не мога сега. Аз съм е ти измамник. Why won't you show me to... What? Чакай, аз не те разбрах, чакай се припотих. Do I like hot dogs? Do I like a 12-inch steak? 12-inch steak? What would you say? Would you give me a kiss for goodbye? Kind of. Oh my God!